Здравейте, пичи от YouTube, аз съм Ендър Куки и ние ще правя ревю на София Крафт. И сега това е спална, между другото. Хубаво спалнче. Има джумпчета, много са лесни. Елхичка. Така. Ще преминем към ларповете. Ларпан Вилс. Не вилчета, супер съм. Бълги. Следващия ларп е ларп крит. Много хора няма много хора научиха в сервера, защото е 5 часа. Тук можете да вотвате. Тук някой доброволец, ако оставите ми. Чайте, че ме звънят. Следващия ларп е ларп енчант. Бълго. Добре. Енчантва се на 30 левел. Да. Следващия ларп е ларпент. Хубав е. Къщички има, балонче. Много ме радва. Да. Следващия ларп е ларп евент. Тук се провеждат ивентите. И сега ще ви покажа какво може да вземете от ивентите. Това, това и това. И това. Нека преминем към ларп евент 2. Тоест това е ларп майн. Тук се майнва. Опа. Следващия ларп е ларп евент 3. Ларп евент 3 е джумп. Дали ще го минем? О, добре. О, хора, не ми се занимава сега ларп. Евент 4 е следващия евент. Е следващия ларп. Тук е ларп ливс. Нещо такова. Следващия ларп е ларп фуд. Супер е. Виждате. Много хубав. Следващия ларп е ларп FPS. Тук стават хубави меленца. То доста хубави. Само трябва да има хора. Следващия ларп е ларп джумп. Джумпът е лесен. Накрая ви дава... Да. Накрая ви дава Protection 40 и 10 лега. Следващия ларп е ларп Коледа. Тук е написано за отстъпките, за китовете, кога ще има мега ивенти и така. Следващия ларп е ларп лиценз. Тук е хедшоп, честшоп, бар, хотел и джумп, всичко е по 100 000. Следващия
Warp и Warp Minigames. Тук има... На Warp Minigames има TNT Run. Тук го довършва. Paintball и Kit Pepe. Ще Warp и Warp плот ми. Да, това е моят плот. Тук се държа самбоите. И тук е спауна. Била се го. Сега ще Warp Pepe. Много хубаво Warp Pepe-то. Тук преди имаше... Тук това преди беше Пепе клетка, но вече не е. Да, хора, както седях изведнъж, ми дадоха това цветенце. Knockback 1, специално за Hotfix. Това съм аз. Open. Warp. Да, тук как се прави рез пише. Следващия Warp е Warp Rules. Най-важният Warp. Да, хора, ако си мислите, че съм в лайфхак, аз съм най-големия ранг. Така е Warp Rules. Значи Warp. Шоп. Излизащия Warp. Шопа беше по-различен, но сега го направиха доста хубав. Warp SMS. Тук се даде всички рангове. Ранг Member плюс Warp Elite. Това му Warp ранг Spartan. Ранг Champion. Следващия Warp е Warp King. И последващия ранг е ранг Emperor, който съм аз. Това е най-новият ранг. Тук са махнати за фулсетовете. Да. Това беше от мен и чао, печете.